в неделя, на 23 февруари, в навечерието на третата годишнина от агресията на Русия в Украйна. Извинете, тогава активисти на БОЕЦ заляха с 100 литра червена боя парадния вход на руското посолство. Спокойно. Кажете какво искате. Това е арт-инсталация, гражданска позиция. Гражданска позиция на Рафаел Казак от Издружение БОЕЦ. Ден по-рано лумпени и хулигани, привърженици на Възраждане, подпалиха вратата и заляха с червена боя представителството на Европейската комисия в парламент в България под безучастния поглед на стотици, може би повече полицаи. Формално техният протест бе срещу еврото. За разлика от друг път обаче арестуваха активисти на Възраждане, а не госта ни председателя на БОЕЦ Георги Георгиев. И нека тук да отбележим, че оказва се в един случай мятането на боя, на червена боя по една сграда е престъпление, а в следващия случай от вчера, да речем, Софийска районна прокуратура все още дори не е пожелала да установи дееца, макар че той пусна клипчета във Фейсбук, не е пожелала да го задържи, не е пожелала да повдигне обвинение. Има един двоен режим на Софийска районна прокуратура, който за мен, разбира се, е изпълнение на една поръчка срещу Възраждане, но нека не коментираме все пак съда. Ние вярваме в справедливия български съд.